Здравейте, здравейте, уважаеми зрители! Отново съм с вас, а вие с любимото ви фолклорно предаване Плетеница на телевизионен център Пловдив. Днес нашия екип е в град Плевен, а поводът е 40 годишната от основаването на фолклорния клас към средно музикално училище Панайот Пипка в град Плевен. Както виждате, зад мен са тези млади хора, които днес ще ви забавляват в следващите 30 минути. Това, уважаеми зрители, ми дава повод да споделя с вас няколко мисли, които ми вълнуват, свързани с музикалния фолклор. Напоследък много често в публичното пространство и в медиите, телевизии, радио и вестници се чуват понятията като поп-фолк, нов фолк, да съхраним автентичния фолклор, от чисти извори и така нататък и нататък и така нататък. В това всъщност няма нищо лошо. Лошото е друго, че за тези заглавия предаванията, които се правят, ни отговарят на тях. А това води в неправилна посока точно тези млади хора, които се възпитават в дух и в професионализъм по отношение на българския музикален фолклор. В този ред на мисли аз искам и друго да споделя с вас. Наскоро премина по всички кабелни телевизии, подчертавам го, по всички кабелни телевизии, един регионален конкурс за авторска песен. Това няма нищо лошо, разбира се. Натрапваше ни са, ние го гледахме, слушахме го. Но лошото е друго. Защо този конкурс, който представя регионална песен, трябва да се нарича национален? Защо всички автори на този конкурс го направиха най-националния конкурс? Та нема, само един регион в България е национален. Та ние имаме 7 фолклорни области, уважаеми зрители. А ако трябва да гледаме спецификата на български музикален фолклор, те могат да бъдат много-много повече. От коя по-хубави. И всяка една песен, представител в тази фолклорна област, може да бъде национална. Но най-много се притеснявам от факта, когато използваме думата автентичен фолклор. Когато с тази дума толкова свята ние се гаврим. Впрочем, не ние, гаврат са тези, които нищо не разбират от българска народна музика. Искам да ви кажа, че образците на автентичния фолклор в момента просто не съществуват. И това е едно естествено развитие на българската народна музика, защото както всичко в живота се развива така, и тя не може да седи на едно място. Образците на българския музикален фолклор, днеска, които ние ви представяме, те или са плод на някой автор, или обработка, или авторска музика на фолклорна основа. Друг е въпроса как и по какъв начин е поднесена. В този дух аз се обръщам към тези млади хора и към вас, да се настаните удобно и да чуете тяхното изкуство, защото те наистина са бъдещето на нашата народна музика. Но нека се върнем в настоящето, в съдържанието на днешното ни предаване. Затова ви приканвам, уважаеми зрители, всъщност надявам се, че вече сте се настанили удобно и ви желая приятно гледане и слушане с изпълнението на възпитаниците от Средно музикално училище Панайот Пипков. See you.
Чухме две от изпълненията на нашите млади гласове в предаването, уважаеми зрители. Мисля, че са достатъчно да се уверите в техния талант. Предстои в предаването да чуете още такива. Какво можем да пожелаем на тези млади хора? Докато ги има, ще ни има и нас, ще ни има всички, ще ни има и цялата нация. Нека да им пожелаем здраве. Вие виждате, че в Плевенското музикално училище са събрани като в букет най-прекрасните гласове и не само тук от Мизия, но и от цяла България. Надявам се, че сте оценили техните качества. Нека им пожелаем на децата да са здрави, да продължат обучението си и, разбира се, да се вместят в плеядата изтъкнати народни изпълнители. На добър час!
Петенки, гаврухи, правухи и премиари. Ей-ой, ти мили беда, дойдеш, ай-ой. Гу-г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 у